На морския бряг двама влюбени се наслаждавали на слънцето и пиели вино. Виното попитало любовта. Кой има по-голяма сила над влюбените? И двамата носим щастие и радваме душата. Така че за какво ние да спорим? Не, аз съм по-силна от теб. Гледай как влюбения пие чаша след чаша и не може да ми се насити. В този момент младежът се напил и заспал. Девойката се разплакала и си тръгнала. Виж какво направи, казала любовта. Кому е нужна такава сила, щом вместо радост носи сълзи? Всяко нещо, с което се прекали, вреди на здравето и душата. Така е. Важно е всичко да бъде с мяра. Добро утро, пътеки и честит празник на виното, Трифон Зарезан и, разбира се, Свети Валентин. Да е живо името на всички именици. Днес, макар да е сутрин, сме посветили предаването на виното. Гост ни е директора на едни от най-престижните и големи винарски изби у нас, Цветелина Николова. Момичето, което всеотдайно и с любов се грижи на трапезата ни да има добро вино и навсякъде по света да знаят, че България има с какво да се гордее. Мила Боги ще ни вдъхнови допълнително по темата. Албена Атанасова ще ни даде ценни Свети Валентински съвети как да обичаме себе си. А в рубриката за пътуване ще се разходим до карнавалите в Венеция и Верона. Първо ще закусим с Петя Штифлер, а после ще отпиваме виртуално ароматно вино с нашата гостенка. Здравейте отдалеч! Време е за романтика. В този прекрасен ден на влюбените и на виното ще ви предложа една изкусителна малинова фантазия. Какво по-специално от това да поднесем нещо на любимия ни, сътворено от нас? Малинова фантазия. Размразените малини се претриват през цедка с помощта на лъжица, за да се отстранят семенцата. Захарта се карамелизира. С непрекъснато бъркане се прибавят маслото, солта, кедровите ядки и сметаната. Ври докато карамелът се разтвори напълно. Предварително разбитата сметана се разбърква с заквасената сметана. Добавя се и по-голямата част от малиновия сос, като се бърка небрежно, за да се получи мраморна смес. Подходящи чаши се разпределя на няколко пъти. По-малко от крема, от останалия малинов сос и най-отгоре карамелизираният сос. Да ви е сладко! Цветелина Николова е управляващ директор на едни от най-престижните и големи винарски изби у нас. Има бакалавърска степен по политология на френски език и магистърска по МИО от УНСС. Завършила е престижния международен институт, международна организация за лозата и виното с две международни дипломи. Мениджмънт в сектора на винопроизводството и лозарството от университета Супарго, Монпелие, Франция и магистър на науките по винен мениджмънт. Цветелина Николова е носител на наградата Млад мениджър вече няколко години – 2012, 2015, 2016 и 2017 година и е сред 10-те финалисти на престижния национален конкурс «Мениджър на годината». Членува в организацията «Съвет на жените в бизнеса», където създават лидерска академия само за жени. Тя е и почетен посланник на новините 2019 година в класацията на една от най-големите български англоязични медии новините.com. За нея най-важната мисия е светът да узнае и да знае за красивата ни родина, да търси и да цени българските вина. Приятно ми е да посрещна при нас най-упоритото и успешно момиче във винарския бизнес.
Цветелина Николова. Добре дошла и честит празник на виното, на Трифон Зарезан и на влюбените! Изключително съм щастлива, че точно на нашия празник днес съм тук при вас, така че ще използвам момента да поздравя всички наши колеги и да имаме една успешна и здрава година с много добро и много качествено грозде. Цвети, няма да питам кой празник ти предпочиташ днес. Предполагам, винения е с предимство. Така ли? Винения е с предимство, но те винаги вървят заедно, защото виното без любов не става и любовта без вино също. Именно, абсолютно така, съгласна. Така че трябва да уважаваме и двата празника, трябва да се обичаме и да сме добри. Цвети, ти лично участваш ли в Трифон Зарезанския ритуал и какво е важно да знаем за него? Участвам, да, всяка година, като с много малки изключения, нали, пропускам. Всъщност това е началото на годината, когато започват да се правят всички процедури по узята. Тоест започва да се прави зарязване, като целта е частта, която остане на узята, тя да даде на едно качествено грозде, за да може след това да се произведе едно добро вино, защото най-доброто за виното е да е направено от качествено грозде. Впоследствие в разговор ще говорим много за виното, защото при такъв гост няма как да изпуснем тази възможност. Този ден решихме да почетем празника точно с човек като теб, който всичко знае за виното и който е направил най-важните стъпки към успеха. Как ти реши да се занимаваш точно с тази така любима напитка? Всичко стана много случайно. Бях на 22, като започнах да се занимавам с вино и така всъщност разбрах, че може би това е... Това е една професия, която мога да започна да изучавам в по-голема конкретика. Да. Да. И започна ми става много интересно. Всъщност аз съм един човек, който не консумира алкохол в много големи количества. И всъщност, може би, това е тайната, защото има много силни рецептори. Всъщност при една дегустация аз разбирам много по-лесно какви са дадените характеристики на едно вино. И така 10 години, всъщност 8 години от началото на моя старт, аз разбрах, че всъщност това е моето призвание, виното, и трябва да започна да се занимавам по-професионално и да уча вече професионално нещо свързано с това. И така. То е просто уникално. Ти си толкова млада, а вече си така успяла и с толкова постижения. Направо невероятно. Откъде идва тази твоя амбиция да докажеш, че България и българското вино трябва да се знаят и ценят? Първо, аз съм човек с много големи амбиции и желания и за мен винаги е важно да... За мен винаги има един вариант, да сме първи и втори няма. Така че, когато тръгнах да обикалям света малко повече, разбрах, че България е една невероятна страна. България е една страна, която трябва повече да се знае, повече да се говори за нея и повече да бъде посещавана. И всъщност, когато започнах да посещавам държави, като, например, Нова Зеландия, Аржентина, Чили, по-малки държави, които са по-нови за винопроизводството, т.е. винопроизводството там съществува от 15-20 години, нали. Да, разбира се, исторически, нали, от преди това, но се чува в света производството в Нова Зеландия, например, от последните 20 години. И всъщност аз разбрах, че България не е късно, никога не е късно и може да стане една страна, точно екзотична държава, която да покажем на света, че ние наистина имаме абсолютно всички качества, не само на виното, а имаме една страхотна страна, която тя трябва да бъде... Това е наистина изключително, което си решила да направиш и ти пожелаваме успех от целия екип. Написа и една уникално, луксозно издание, книга за историята на винопроизводството от нас, за различните региони и за сортове. Такава книга, доколкото аз знам, не беше издавана до този момент за българските вина. Защото такъв тип проект стартира? Да, защото като обикалях държавите винопроизводителки и видях, че всяка една държава има своята книга, която именно показва дадените изби, региони, традиции, култура. И всъщност тогава стигнах до извода, че освен да покажа нашите винарски региони и нашите изби, аз трябва да свържа с нашите култура и традиции. Защото в света се произвежда в много държави вино, но
Когато не мога да кажа на целия свят, заповядайте да видите България, защото сме най-добрите във винопроизводството, но когато им покажа нашите култура, традиции, история, но и нали, история повече, например, история на Добружанското хоро и нещо подобно, да, тогава те идват и благодарение на тяхното посещение те вече виждат и наистина са много впечатлени от нашите техники и иновации, които последните 20 години са вложени в сектора винопроизводство. А ти си завършил един от най-престижните световни университети, свързани с твоята професия. Какво обучение ти даде те? Аз винаги казвам, че за мен това е книгата на живота ми, защото аз не очаквах да... Аз когато отидох да уча там, аз не знаех къде точно отивам. Аз бях с очаквания, но не знаех, че толкова много това нещо ще ми даде много широк мироглед, много големи познания къде за света. Къде учи ти? В кои държави? Много знания, и то не е само във винопроизводството. Всъщност аз направих една програма, която в нашия сектор има една институция, която управлява целия сектор. Тя се казва Международната организация на виното и лозата във Франция, позиционирани. И те преди 31-2 години вече са направили програма, която се казва Master of Science for Wine Management, т.е. магистър по винен менеджмент. И програмата е такава, че обикаляш 45 държави. Т.е. ти учиш в практиката. Те ти правят много стабилна програма, посещаваш университети, асоциации, бизнес, съответно изби, малки, средни, големи, виждаш добрите практики, лошите практики. Най-важното е, че се срещаш с много голям кръг от хора, нетворкинг, който всъщност е не само в сектора вино, нали, а в... Той ти позволява, виждаш всичко, да. Виждаш икономика, виждаш политика. Всъщност те ти казват, като посещаваме университетите, те ти казват, не учим както в университета, нали, по учебника, те ти казват какво са правили последните 10-15 години, какви практики искат да приложат следващите 15-20, какви, изобщо, нали, с какво се разграничават от даден един от регион, от друг регион, по-големите държави, съответно, по-малките държави, всяка една различна държава. Цвети, знаят ли за българското вино и с какво впечатление сме? Честно казано, когато започнах да уча, те така бяха много скептично настроени към България, обаче освен това България не беше включена в програмата. И когато аз започнах, аз им казах още на директора на програмата от ден първи, че ще включим България. Той така леко ме погледна и се зачуди. Оказа се, че всъщност един месец по-късно ние веднага заменихме България на място на Румъния. И всъщност вече... Тоест, включихте България на място на Румъния. На Румъния, да. И вече 6-7 години всъщност всяка нова група от университета посещава България. И хубавото и красивото е, това е може би нещо, което най-много ме радва, че когато аз посрещна всяка нова група, това са хора от цял свят, които са много-много в виното. И независимо финанси, маркетинг, енолози, технолози, нали, агрономи, всички тези хора, те първоначално идват доста скептично настроени. И в момента, в който дойдат и видят всичко това, което правим ние, те са толкова впечатлени, че ако сега някой друг ги попита след това кой е най-любимия ви модул, модулите са държавите различни, те казват Южна Африка и България. О, вау, да. Това е страхотно, просто чудесно, което правите. А какво отличава нашите изби от известните френски, италиански и новозеландски вина? И можем ли всъщност да се мерим с тях според теб като експерт? Да, със сигурност можем да се мерим с тях. Аз ми смятам, че ние имаме вече много големи инвестиции, имаме много качествени лозя, които се поддържат много добре, имаме много добри специалисти. Също така, ние от много исторически, от много време произвеждаме вино, особено червените ни вина са изключително на високо ниво. Също така и розетата, които са, нали, така набират популярност последните години, но смятам, че трябва да имаме повече самочувствие, защото някакси, за да презентираме българското вино, трябва да сме повече уверени в себе си, но вече има много хора в България, много българи, които все повече популяризират българското вино по света. Прекъсвам за малко нашия интересен разговор, за да видим вдъхновенията на Мила Боги по темата и продължаваме тук в студиото.
Между другото, има доста хора, вървящи по звездния път заради любовта. Търсят я или просто вървят с надеждата тя да ги намери. Нещата се поизмениха с времето. Преди всеки имаше нужда да бъде обичан. А сега хората имат неистова нужда да обичат някого. Не ме питайте защо е така. Сигурно, много нераздадена любов се е събрала по света. Честит Свети Валентин! Какво най-много ти достави удоволствие в работата ти? Най-много обичам, всъщност нетърпение чакам да отида на работа, наистина, защото обичам много да създавам нови проекти. Обичам да създаваме красиви неща. Много обичам началото на всяка година да започнем да си правим планове за съответно календарната, която предстои, да си правим бюджети, планове за всички и маркетинг, активности. В момента ни предстоят така доста нови проекти, нали, като именно разширяване на винения туризъм. За който говорихме в началото. Компания. Така че обичам новите проекти, обичам новите планове, които си поставям и така гледам бързо да ги следваме. Работохолик ли си? Може да се каже. Е, нищо. Скорпион работохолик, но пък постиженията са видими за всички. Всички се възползваме. Благодаря. А кой е професионалният успех, който така се гордееш с него? Не знам дали мога да кажа, но професионалният всъщност мога да кажа. Това е, че най-много съм щастлива, когато, както ви казах, идват чужденците, които аз лично съм довела в България и си тръгват изключително очаровани от нашата страна, от нашата компания, от хората, изобщо от всичко, което ни заобикаля тук. Така че, може би, тогава се чувствам най-щастлива и също професионално, въпреки, че то е по-скоро и лично, но то е много свързано с професионалното ми образованието, което направих, защото то наистина ме промени много. То наистина ми даде страшно много положителни неща, да, които много ме допълниха. Те по-скоро не ме промениха, колкото ме допълниха. А винения бизнес като че ли прилича малко да е малко по-мъжки бизнес? Имало ли моменти, когато си почувствала, че си по някакъв начин подценявана за това, че си жена? Може би това беше, това беше съвсем в началото, докато хората не те познават. В момента, в който те опознаят всички, те вече знаят за какво става въпрос. Да, че няма нужда. Да, и знаят сега изобщо. От 10 години не ми се е случвало вече това. Когато някой произвежда вино, гони първо имиджа или гони да създаде добро вино? Изключително важно е първо да създадем едно качествено вино. Тоест върху едно качествено вино да се създаде и да се пусне на пазара са нужни минимум между 2 и 3 години. След това е много важно да направим продукта, как ще изглежда, чисто маркетингово, етикет, бутилка, капсула, нали, всичко това. И след това е много важно, всъщност успоредно на това е изключително важно да знаем къде го насочваме, какъв е нашия таргет. Тоест ценови таргет, мъже, жени, общо, нали, по-млади, по-средна възраст. Така че всичко това е важно, изключително важно е как ще го презентираме след това на пазара, за да може да покажем зад един продукт някаква история или някаква идея. Той просто да е различен от всички, а не да е един от всички останали. А има ли в България много гроздови масиви или е необходимо да бъдат освоени още земи за грозде? Има много. Има квота, която всъщност не може да отидеш да създадеш ново лозе, но можеш да купиш или да вземеш стари, които не се обработват и да ги изкорениш и на мястото, или не е нужно на мястото, но да ги изкорениш да и да засадиш нови. Да. А какви сортове грозде са най-предпочитани? Най-предпочитани са така международните сортове, като Каберне Совиньон, Мерло, Сира, съответно Шардоне и Совиньон Блан. И въпреки, че когато отидеш в света, всички казват, да, нали, дайте ни нещо различно от
текущите традиционни международни сортове. Ние им показваме нашите местни сортове, Маврут, Рубин. Те много ги харесват, но така винаги повече вървят, нали, към класиката. Да. Прекъсваме за малко разговора, да видим видео за празника на Трифон Зарезан и продължаваме. Празнуването на Свети Трифон Зарезан съхранява стари ритуали от времето на траките. Дионис е тракийски бог, почитан през древността от гърци и римляни и трайно влязал в техния пантеон. Наричан е с много имена – Елеутерус, Либер, Бакхус. В тракийския език е Сабазий или Освободител. Дионис е бог на природата, виното и веселието. Той научава хората на земеделието, покровител е на селското стопанство и плодородието. Поради тази причина култът към него се запазва дълго време в народната култура на българите. От старите автори се знае, че майката на Дионис е Семела или Земела – земя. Тя от друга страна е дъщеря на Кадъм, основателят на Тива и създател на древната азбука. Празненствата на Дионис са шумни, карнавални, с много музика и факелни шествия. Участващите в тях окичват главите си с венци и брашлян. Водачът на шествията носи жезъл, тирс, а мъжете дървени пръчки, с които удрят по земята и се провикват. Те бележат границата между зимата и пролетта. Хилядолетия по-късно ще видим в празнуването на Трифон Зарезан в българските земи същите елементи. Окичване на главите с лозови пръчки, избиране на цар на лозето, знаме на водача, шумен празник с музиканти, вино, толерантност и карнавалност на събитието с преобличане на мъжете в жени и с много леене на вино. Централна обредна практика на празника е зарязване на лозето, т.е. орязването, култивирането на лозата. Осъществява се в три етапа – служба в църквата, ритуал на лозето и празник. Зарязването е ритуална игра и своеобразно магическо действие, чрез което се цели предизвикване на плодородие и закрила, а благословията чрез слово има силата на заклинание. Зарязването се извършва от двама души. Отрязаното място се полива с вино. С лозови пръчки се свиват венци, окичват се главите и се сяда на празничната трапеза. По време на обреда се избира цар на лозето. Това е уважаван мъж и добър стопанин. Мъжете носят знаме, свирят, пеят, веселят се. Връщайки се в селото, те обикалят всяка къща, виното се лее и най-накрая всички се събират на мегдана за голямо хоро. А, Цвети, разбрах, че при теб работят изключителни професионалисти, технолози и че не допускат нищо друго, освен да се произведе най-доброто вино. Как подбираш хората и кое е най-важното при подбора ти? Аз страшно много вярвам на нашите технолози. Наистина, те са двама близнака, които знам, че дори може би мога да кажа с ръка на сърце, че това е едно от нещата, които без да пробвам, без да проверя, мога да го пусна на пазара. Те никога няма да позволят по никакъв начин да се пусне нещо, което е компромисно или нещо, което не трябва да бъде там в този бранд, където е било миналата година, например. Иначе относно всички хора, целият екип, сме така нови хора, някакси те сами идват и сами си тръгват, ако трябва, но много рядко се случва, честно казано. Много сме задружни и някакси всички работим с много голямо желание. И в общата ви цел. Да, много всички сме една кръвна група, както се казва. И така много сме отдадени и някакси нашата работа е нашия живот. Красиво ни е да създаваме история, може би така може да се каже. А кое е по-доброто, старото или младото вино и защо? Много добър и спорен въпрос. И старото вино е добро, и новото също. Като за едно старо вино е важно, винаги е хубаво, нали, човек да изпие едно старо вино, да види то как е отлежало и как се е развило в бутилка. Но новото вино също е предизвикателство да го опиташ, защото пък то трябва да има по-добър баланс. Съответно, сега да се следват новите тенденции. Сега новите тенденции са да има по-малко дъб, повече аромат. Когато отпиеш от виното, да усетиш с едно, хващаш чепка грозде и ядеш директно гроздето. Така че винаги е интересно да опиташ и
И двете, да. Ако питаш французите, те ще кажат, че по-отлежалото вино е по-хубавото вино, но в света различните пазари хората харесват различни вина. Някои предпочитат повече млади, някои по-стари. А кое е важно да знаем за червеното вино? Ами то знам от баба ми и от дядо ми. За бялото вино е песента за бялото вино е вино, защо не си червено? Така че истинското вино е червеното. И ти така обичаш? Повече, да, обичам повече червено, дори през лятото обичам да пия червено. Чувала вино. Чувала съм, че е много полезно да се пие червено вино. Да, в умерени количества всичко се. Е полезно. Да. Да. А за бялото, какво ще кажеш? Много дами го пък предпочитат. Да, бялото, белите вина и розетата все повече набират популярност. Да. Преди 5-6 години, например, бели вина и розета след октомври месец почти не се пиеха и консумираха. Докато сега червени вина се консумират и през лятото и бели вина и розета се консумират и през зимата. Така че хората вече не делят вината на сезони, какъв сезон е. Всеки пие каквото му е приятно и каква като храна, нали, консумира, така че... А има ли така категоризация между мъжко, женско вино или кое предпочитат различните полове? Обикновено жените предпочитат по-ароматни вина, бели, по-ароматни, по-плодови, да. Докато мъжете обичат вина по-плътни, с повече дъб, но това е много... Да, много общ въпрос. Да. Известно е, че имате мисия и ти самата да привличаш, и ти го спомена, чужденци у нас, за да видят нашите природни красоти и да опитат от най-добрите ни вина. Като че ли доста амбициозна задача е това. Ти самата си била на известен международен форум в Париж, световен конгрес, на който са били поканени всички магистри. Разкажи ни за това. Да, всъщност това беше един момент, който беше 30 години от създаването на програмата, коя е университета, за която разказвам, да, завърших. И те, директорите на програмата, направиха едно много голямо събитие, форум, който гост-лектори бяха 4 човека, от които единия бях аз. Това за мен беше много интересен момент. Другия беше най-добрият сомелиер на света. Следващия беше един магистър, който развива много успешно пазара в Китай и другия, който развива много успешно щатите. За мен беше така, нали, първо България, как така, първо, да, страхотно. Мене и защо мене. И първият въпрос, понеже имаше, той беше в Париж, имаше страшно много медии поканени, много гости. Те казват първи момент, разкажете ни, госпожо Николова, как ви приеха в този университет. И аз веднага им казвам, нека да кажат директорите колко теми написахме, колко конферентни разговори, нали? Така че това беше за мен едно много голямо предизвикателство и много, много щастлив момент, в който всъщност идеята беше аз да разкажа как виждам държавите извън първите 10. Тоест, как могат да се развият всички останали държави след номер 10, какво трябва да направят, какви практики трябва да използват и изобщо могат ли да го направят, имат ли даденостите, имат ли техниката, имат ли самочувствието, защото всъщност крайна сметка се оказва, че всичко, когато имаш първите две, всичко се стига до третото. Това нещо България да се знае и да стане популярна, за теб, доколкото разбираме, е много ценно и ти отделяш много внимание на да, това. Да, аз искам много да работя върху това, защото разбрах, че един човек е успешен тогава, когато работи за националното благо на страната и когато работи за собствената си страна. Аз съм човек, който многократно съм имала възможност да уча в чужбина, да работя в чужбина. Винаги съм искала да остана тук, да имам възможност да пътувам и да правя неща за моята страна. И всъщност дойде времето в малко по-късен етап, когато станах на 30 години, да завърша моето образование в чужбина. Така че щастлива съм от това и смятам, че ние наистина трябва и искам много да работим за имиджа на България чрез винопроизводството, защото това е моят сектор и всъщност, обикаляйки света, видях, че, например, Латинска Америка, точно така те позиционират държавата Аржентина. Благодарение на тяхната култура и традиции, целият свят чува за тази страна, отива, посещава ги и всъщност всичко да. Е между музиката, храната, виното и културата. И това истина е. Това е то да си посланник на своята страна за добро.
Това е наистина много хубаво начинание. Именно затова сме те поканили днес в нашата студио Пътеки. Цвети, какво ти предстои в това сложно време, в което живеем в момента? Красиви неща. Да сме здрави. Предстоят много красиви неща, защото създадохме и едно наше място, което искаме да сме по-близко до крайния клиент и потребител. Искаме да така повече да усещаме какви са вкусовете качества на нашите клиенти, партньори, приятели. Също така в момента ни предстои започването на изграждането на хотел, който ще бъде свързан с много различни емоции, като това, което всичко, което си говорихме до сега. Така че предстоят ни красиви предстоят неща, хубави години. Хубави моменти, да. А какво ще пожелаеш на нашите зрители за любовния и за винен празник днес? Аз им пожелавам да бъдат посланници на българското вино по целия свят, да консумират основно българско вино. Разбира се, на първо място най-много здраве, защото цяла година, нали, това, което преживяхме, видяхме, че бърза работа нямаме за никъде. Важното е да сме здрави, да сме с семействата си, с хората, които обичаме, и всичко останало е въпрос на желание. Аз винаги казвам, че не искам да казвам какви са моите мечти, искам да казваме какви са нашите цели, защото по-лесно някакси се постига така. Много ти благодаря за интересния и изчерпателен разговор за виното. Научихме толкова много неща. Много, много успехи от целия екип. Много ви благодаря за поканата и много благодаря. Успехи на цялото предаване на целия ви екип. Благодаря, благодаря ти, Цвети. Днес Албена Танасова в своята рубрика «Йога, познание и начин на живот» ще ни представи някои ценни съвети как да обичаме себе си, за да обичаме и другите. Все пак е Свети Валентин. Честит празник! Свети Валентин е интересен, често предизвикателен празник за много хора. Ако сме влюбени, това е опияняващо, забавно и вълнуващо. Но ако не сме, Свети Валентин може да бъде самотен, депресиращ и болезнено напомнящ, че никой няма да ни подари цветя, шоколад, плюшено сърце и балони. Но празникът не трябва да бъде такъв. В този ден на влюбените, нека се влюбим в себе си. Да го честваме като възможност да изпратим любов към нас, не само на 14 февруари, но и през останалите 365 дни в годината. В крайна сметка, най-важната връзка, която определя качеството на всички останали връзки в живота ни, е връзката със себе си. В момента, в който подобрим любовта към себе си, любовта към другите хора също се подобрява. Ако не се обичаме достатъчно, ще мразим и другите. Ако сме ядосани на себе си, ще се сърдим и на други хора. Ако сме откъснати от нашето аз, тогава ще бъдем откъснати и от другите хора. Така че да опитаме нещо ново този Свети Валентин. Да обичаме себе си. Ето как можем да започнем. Първото нещо, което трябва да направим, когато станем сутрин, е да се погледнем в огледалото и да се усмихнем, без значение как изглежда прическата. Да си кажем колко сме ценни, красиви и обичани и ще имаме страхотен ден. Това ще повиши настроението и ще ни направи щастливи през целия ден. Животът е учебно пътешествие. Затова да опитаме нещата, които винаги сме си мечтали да опитаме и да се учим от тях. Това ще обогати знанията и ще нахрани ума с положителни емоции. Извадете си органайзера и запазете поне 3 часа седмично само за вас. Вземете уроци по танци, йога или рисуване. Направете си масаж, прочетете страхотна книга или гледайте любимия си филм. Купете си цветя, отидете на театър или на почивка. Покажете си колко оценявате това, което сте. Мотивирайте се. Направете списък на всички неща, които искате да правите във вашето свободно време. След това анализирайте как наистина прекарвате времето си. Помолете съпруга си да приготви вечеря или да вземе здравословна храна и през това време се поглезете с една гореща вана и приятна релаксираща музика. Разгледайте старите си снимки, които напомнят за по-щастливи времена. Спомените могат да предизвикат такава топлина и уют. И разбира се, да оставим време за спорт. Дори и да не обичаме, винаги ще се почувстваме по-добре.
Може да започнем с нещо забавно, като обучение по скално катерене или урок по танци, а моят избор, разбира се, ще е една зареждаща йога практика. Ето и някои предложения за йога сани, които ще повишат самочувствието ни и любовта към нас самите. Има ли по-добра поза, за да научим силата си от поза войн? Дългите задържания в изправени пози са чудесни за подсилване физически и психически. Позата войн стимулира Муладхара чакра, разположена в основата на гръбначния стълб, и ако можем да извием леко гръбнака си назад, ще отворим зоната на сърцето и слънчевия сплит при пъпа. По този начин ще се почувстваме мощни и силни, подобрявайки самочувствието и любовта към себе си. Поза на богинята. Тази практика ни помага да станем по-малко критични към себе си и да прегърнем богинята или богът вътре в нас. В този вариант ще поставим едната си ръка върху корема, а другата върху гърдите. С ръката на пъпа опитваме да поемем дълбоки, пълни вдишвания, усещайки как коремът се подува при всяко вдишване. Толкова много хора несъзнателно стискат корема си, опитвайки се да изглеждат по-слаби, но по този начин ограничаваме дишането си, жизнената си сила. Другата ръка, която е върху гърдите, ни държи свързани с сърцето. Източникът на нашата истинска същност и безусловна любов. Следва практиката Камила, която ни учи да отворим и освободим сърцето си. Това е поза, която изисква сила. Колкото по-силни са краката, толкова по-голяма свобода има гръбначният стълб да се извие назад. Позата Камила разтяга предната част на тялото, разтваряйки цялата ни същност. Пълната противоположност на прикриването, което сме склонни да правим, когато се срамуваме от телата си. Насладете се на силата, свободата и експанзивността на вашето невероятно тяло чрез тази важна асана. В следващата поза, наречена гълъб, се учим да бъдем в тялото си, дори когато е неудобно. Будистите имат поговорка «силен гръб, мека предна част», което означава да знаем стойността си и да посрещнем света с отворено сърце. Тази поза ни помага да усвоим това послание, като развием силни мускули на гърба и отворен гръден кош. Когато се обичаме и спрем да се фокусираме върху негативните неща, ще живеем живота си по-позитивно. Също така ще излъчваме щастие, увереност и спокойствие. Хората ще бъдат привлечени към нас. Когато обичаме себе си, в крайна сметка ще имаме по-голямо пространство в сърцето си, за да обичаме и другите. Довиждане от мен и не забравяйте да се обичате! Знаете ли, че виното е създадено преди около 6000 години в Близкия изток и че не всяко вино носи здравословни ползи? Такива и други любопитни факти ще видим сега в рубриката «Любопитно». Знаете ли, че жените са по-добри дегустатори на вино от мъжете? Че има хора, които се страхуват от виното? Че жените са по-чувствителни към ефектите на виното от мъжете? Честата консумация на вино може да подобри вашия сексуален живот. Най-големите консуматори на червено вино в света са китайците. Ако искате да се погрижите за здравето на сърцето си, пийте червено вино. Цветът на виното е показател за това, в коя географска част са били отглеждани лозята. Вината с тъмни цветове идват от топли региони, докато по-светлите са от по-хладни географски ширини. Качественото вино оставя по-дълъг послевкус, а по-некачественото – кратък. По времето, когато управител Хамураби, 1800 години преди новата ера, е имало закон, който наказвал със смърт измамните продавачи на вино. Годината на реколтата не е непременно годината, в която виното е било бутилирано. Винените чаши трябва да се държат за столчето, а не за купата, защото топлината на ръката ще повиши температурата на виното. Не всички вина, които се произвеждат, са с потенциал за дълго стареене. Европейските вина носят имената на техните географски местоположения. През 1988 година италианските жени са едни от първите, които създават организация, посветена на виното – Ледон дел Вино.
Нейна цел е да насърчава и популяризира ролята на жените в италианската винена индустрия. Днес доста поговорихме за виното, но не обърнахме достатъчно внимание на този толкова тачен ден на влюбените – Свети Валентин. Днес в рубриката за пътуване ще ви заведем на карнавалите във Венеция и Верона. Иначе празници на виното и на влюбените по света и у нас има много. Венеция – градът на велики умове, таланти, събития, престъпления и открития, победи и поражения. Прелестната Венеция, която се готви за своя карнавал. Няма човек, който да не мечтае да се потопи в атмосферата на световно известните венециански маски и костюми. Тук всички са на една сцена с художници, маскирани артисти и традиционни танцьори. Спектакълът «Полетът на ангела» е едно от най-впечатляващите събития, с което традиционно се открива карнавала. Събитието ни връща в средновековието, когато неизвестен гост на Венеция лети по въже от камбанарията на Сан Марко до центъра на площада и отдава почет на Дожа. Прегръдката на ангела и Дожа изпълва атмосферата с вълнуващи сценографски ефекти. Приказката започва на площад Сан Марко, приличащ на огромна мраморна зала, най-красивият света, както казва Наполеон за него. Тук можете да видите всичко най-важно във Венеция – величествена църква, готика, ренесанс, барок, старото и новото седалище на градската управа, часовниковата кула, камбаните, базиликата Сан Марко – символ на венецианското богатство и могъщество с пишната си архитектура, позлатени византийски мозайки и статуи, моста на въздишките, канале Гранде – най-големият воден булевард във Венеция, около който са разположени над 200 представителни дворци на богати венециански фамилии. Над канале Гранде минават три моста, най-популярен сред които е мостът Риалто, двореца на Дожите, в миналото седалище на венецианското правителство, а днес музей с богата колекция от платна на известни майстори – Веронезе, Тициан, Тинторето и други. Свободно време, в което можете да се отпуснете в опияняващата атмосфера на града отвъд площад Сан Марко, като се разходите из малките венециански улички. Градът на любовта Верона ни потапя назад във времето през 16 век чрез Шекспировата трагедия Ромео и Жулиета, разказваща за любовта на двама млади, чиято смърт накрая довежда до помиряването на техните враждуващи семейства. Тук задължително посещаваме статуята на Жулиета и прословутия балкон, от който започва любовната история. И още Арена ди Верона, най-големият оперен театър на открито в Европа. Пиаца дел Синьори, Пиаца дел Ербе, форумът на някогашния римски град, който и днес си остава своеобразно сърце на града. Около площада са разположени търговският дом, градската управа, ратуша, 83-метровата кула Ламберти, наричана още кулата с камбаните, както и готическият фонтан на Веронската Мадона. Замъка Кастелвекио, построен от рода Скалиджери, който управлява Верона през средните векове. Днес замъкът функционира като музей, в който се помещава най-голямата художествена сбирка във Верона. Няма любов без вино, както няма и вино без любов. Те нямат нужда от специален ден, за да бъдат празнувани, и всеки ден е специален. И все пак традициите са си традиции. Желая ви любов! Весел празник! Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато наш гост ще бъде звездният преводач Антуанета Салфич, за да ни каже какво пише в нейния астродневник. Животът ни е даден, за да го живеем в радост и любов и вино!